Здравейте! Отново сме 1 август и започват първите озрели грозда на посещение при бай Георги съм и виждам тук един хубав сорт. Леле! Пипай. Ох! Сега не се яде грозде. До 6 август тук традицията е от майта, майка и прадедите. До 6 август не се яде грозде. След това на 6 август на църква се относи за здраве и след това колкото искаш, добре дошли всеки, който може да си хапва. Поне по 100 сорта се накусват тук, най-малко. Да, значи при нас е традиция чак след преображение да се яде първото грозде. Никой Първото грозде няма се яде на 6 август. право да пипа. Децата, ако рекат да откъснат грозде, пляс през Точно ръцете, така. да не пипат. Майките носеха първо в черквата, освещава се и чак Така е, тогава... трябва да спазваме традицията, защото... Да, старите български всичко традиции. е, нали, знаеш, всеки вика, ами берекет, ама има неща, които не става така. Браво, бай Георги!